Ако съществуваше класация на лечебните растения, според броя на публикуваните научни изследвания, чесънът несъмнено би се наредил на едно от първите места. Той се консумира ежедневно от милиарди хора, препоръчва се от векове в традиционната медицина и се изследва интензивно в съвременните лаборатории. Парадоксът обаче е, че именно растението, което използваме почти механично, без да се замисляме, крие една от най-сложните химични структури в растителното царство. За повечето хора, чесънът означава просто силен вкус и аромат. За ботаника, той представлява впечатляваща стратегия за оцеляване, а за фармаколога е истинска биохимична лаборатория, способна да произвежда десетки серни съединения, които изследователите проучват от над 50 години. Въпросът не е дали чесънът е полезен, а защо продължава да бъде обект на толкова интензивни изследвания и какво в действителност казват доказателствата, отвъд митовете, които циркулират в интернет. Неговата история започва преди около 5 или 6 хиляди години в регионите на Централна Азия, откъдето постепенно се разпространява към Близкия изток и Средиземноморския басейн. Египтяните са го смятали за толкова ценен, че е бил даван на работниците, строещи пирамидите, не като лекарство, а като храна, способна да поддържа физическите сили при екстремни условия. В гробницата на Тутанкамон са открити дори глави чесън. Знак, че растението е имало и силна символична стойност. По-късно гърците и римляните продължават традицията, а Хипократ го споменава сред растенията, често използвани в медицинската му практика. Римските легиони са го консумирали преди дълги походи, а през средновековието той е бил неизменна част от манастирските градини, където монасите са отглеждали основни растения за храна и здравеопазване. Историята на чесъна обаче е изпълнена и с легенди. В много култури той е бил считан за защитник срещу зли духове, епидемии или отрови. Днес знаем, че тези обяснения са били повлияни от вярванията на онова време, но е интересно, че някои от тези традиции вероятно са тръгнали от реални наблюдения. Хората са забелязвали, че храните, съхранявани заедно с чесън, се развалят по-трудно и че някои повърхностни инфекции протичат по различен начин, когато растението се прилага локално. Без да познават бактериите или биоактивните молекули, те са наблюдавали ефектите и са изграждали истории около тях. Погледнат от ботаническа гледна точка, чесънът е изненадващо прост. Той е част от рода Алиум, същото семейство като лука, праза и дивия лук. Това, което обикновено наричаме глава, не е коренът на растението, а луковица, съставена от няколко скилитки, всяка от които представлява пъпка, способна да генерира ново растение. Под луковицата се развива сравнително плитка коренова система, достатъчна за бързо усвояване на необходимите вода и минерали. От центъра на луковицата излизат дълги, тесни и плоски листа. Истински соларни панели, които превръщат светлината в енергия и синтезират резервните съединения, съхранявани по-късно в скилитките. Интересното е, че специфичната миризма на чесъна почти не съществува, докато скилитката остава непокътната. Ако вземете прясна глава чесън и я погледнете като малка фабрика, ще забележите, че природата внимателно е разделила два компонента, които не трябва да влизат в контакт. В едното отделение се намира сярна аминокиселина, наречена алиин, а в другото – ензим, наречен алииназа. Когато режем, мачкаме или дъвчем чесъна, клетъчните стени се разрушават, двете вещества се срещат и само за няколко секунди се ражда алицинът, молекулата, отговорна за интензивния аромат и за голяма част от научния интерес към растението. На практика чесънът произвежда собствена система за защита едва в момента, в който е атакуван. Това е забележителна стратегия, чрез която растението пести енергия и активира химическите си оръжия точно тогава, когато има нужда от тях. Това откритие обяснява и един детайл, който малцина познават. Ако погълнем цяла скилитка, без да я дъвчем или мачкаме, количеството на образования алицин е много по-малко, отколкото когато чесънът е нарязан и оставен за няколко минути преди консумация.
Биохимичните изследвания показват, че на ензима му е необходимо малко време, за да превърне алиина в алицин, поради което много специалисти препоръчват чесънът да бъде смачкан и оставен за около 10 минути преди термична обработка. Това е завладяващ пример за това как един привидно банален жест може да промени дълбоко химията на храната. Но алицинът е само началото на историята. Като нестабилна молекула, той бързо се трансформира в други серни съединения, като ажоен и диалилдисулфид, всяко с различни свойства и собствени посоки на изследване. Успоредно с това чесънът съдържа флавоноиди, полифеноли, сапонини и значителни количества витамин С, витамин В6, манган и селен. Учените обаче смятат, че истинската му биологична стойност се дължи най-вече на органосерните съединения. Мислете за главата чесън като за оркестър. Нито един инструмент не свири сам, а крайният ефект се получава от взаимодействието на всички компоненти. Друг изненадващ факт е, че химичният профил на чесъна се променя в зависимост от начина на приготвяне. Продължителното варене може да инактивира ензима, който произвежда алицин, докато отлежалият чесън, известен още като Aged Garlic Extract, развива напълно различен набор от съединения, като салилцистеин, който е много постабилен и интензивно изследван в сърдечно-съдовата медицина. С други думи, суровият чесън, готвеният чесън и отлежалите екстракти не са идентични продукти от фармакологична гледна точка, въпреки че произхождат от едно и също растение. Всички тези детайли неизбежно повдигат най-важния въпрос. Какво всъщност успяват да направят тези молекули в човешкия организъм? Могат ли те да повлияят на кръвното налягане, холестерола, възпалението или имунната система, както предполагат множество статии и видеоклипове? Или много от тези твърдения са просто преувеличени интерпретации на предварителни резултати? В следващата част ще оставим настрана традициите и ще навлезем в света на клиничните проучвания, метаанализите и изследванията, публикувани в PubMed, за да видим кои ефекти на чесъна са подкрепени от солидни доказателства, кои са само обещаващи и къде науката честно казва, че все още нямаме всички отговори. От всички лечебни растения, изследвани до момента, малко се радват на толкова голям обем изследвания, колкото чесъна. Хиляди статии, стотици клинични проучвания и множество метаанализи са се опитали да отговорят на един и същ въпрос. Може ли това растение реално да повлияе на човешкото здраве? Отговорът е по-балансиран, отколкото се опитват да ни убедят рекламите или социалните мрежи. Чесънът не е чудодейно лекарство, но съществуват области, в които доказателствата са достатъчно последователни, за да привлекат вниманието на медицинската общност. Най-солидните данни идват от сърдечно-съдовите изследвания. Няколко метаанализа на рандомизирани проучвания показват, че определени стандартизирани екстракти от чесън могат да допринесат за скромно намаляване на кръвното налягане при хора с хипертония. Този ефект се обяснява с стимулиране на производството на азотен оксид, отпускане на съдовата мускулатура и намаляване на оксидативния стрес. Въпреки че наблюдаваното понижение не е сравнимо с това, постигнато чрез медикаментозно лечение, то може да има клинично значение, когато чесънът се използва като помощно средство към здравословния начин на живот. Важно е обаче да се отбележи, че тези резултати идват основно от стандартизирани екстракти и не могат автоматично да се пренесат върху случайната консумация на една скилитка чесън. Подобен интерес съществува и по отношение на липидния профил. Някои метаанализи показват леко намаление на общия холестерол и LDL холестерола след редовен прием на определени препарати на основата на чесън. Ефектите обаче са умерени и се различават значително в различните проучвания. Изследователите обясняват тези вариации с разликите между типовете екстракти, използваните дози и продължителността на лечението. Поради тази причина медицинските ръководства не препоръчват чесъна като алтернатива на терапиите за понижаване на липидите, а най-много като възможен допълващ елемент,
Също толкова интензивно се изследва и ефектът върху хроничното възпаление, оксидативния стрес. Алицинът и другите органосерни съединения изглежда влияят върху активността на някои провъзпалителни цитокини. Успоредно с това множество експерименти са доказали, че тези съединения могат да подкрепят собствените антиоксидантни системи на организма, ограничавайки ефектите на свободните радикали. Въпреки това, повечето от тези механизми са описани в експериментални проучвания, а клиничното им въздействие при хората остава по-скромно, отколкото биха подсказали лабораторните резултати. Може би най-известният ефект на чесъна е антимикробният. Интересното е, че това свойство е било забелязано много преди хората да открият съществуването на бактериите. Днес знаем, че алицинът може да инхибира развитието на някои бактерии, гъбички и вируси в лабораторни условия. Концентрациите обаче, използвани в експериментите, често са много по-високи от тези, получени чрез храненето. Поради тази причина, въпреки че биологичният механизъм е добре документиран, няма достатъчно доказателства чесънът да се счита за лечение на инфекции и той не може да замени антибиотиците или антивирусните препарати, когато те са показани. Друга област в пълен развой са метаболитните изследвания. Някои клинични проучвания предполагат, че екстрактите от чесън могат да допринесат за леко подобрение на гликемичния контрол и чувствителността към инсулин при хора с диабет тип 2. Въпреки това резултатите все още са разнородни и доказателствата не оправдават използването на чесън като метод за лечение на диабет, а само като възможно помощно средство в рамките на терапевтичен план, установен от лекар. През последните години вниманието на изследователите се насочи и към процеса на съдово стареене. Някои проучвания отбелязват, че екстрактът от отлежал чесън може да подобри функцията на ендотела, тънкия слой клетки, който облицува кръвоносните съдове и контролира тяхното разширяване. Съществуват и изследвания, които предполагат скромно забавяне на прогресията на артериалните калцификати при определени категории пациенти, но броят на тези изследвания е все още малък и изисква потвърждение чрез помащабни проучвания. И имунната система не остана извън научния интерес. Някои изследвания съобщават за скромно намаление на честотата на сезонните настинки или продължителността на симптомите при хора, които са използвали стандартизирани добавки с чесън, но доказателствата са ограничени. Това е класически пример за разликата между биологично правдоподобна хипотеза и солидно клинично заключение. Разлика, която изследователите държат да подчертаят. Поглеждайки всички тези резултати в тяхната цялост, картината става много по-ясна. Чесънът не впечатлява с един единствен грандиозен ефект, а с факта, че влияе едновременно върху няколко биологични механизма, всеки с умерен отзвук. Именно това комплексно действие обяснява защо той продължава да бъде изследван толкова интензивно и защо многобройни метаанализи достигат до едно и също заключение. Съществуват потенциални ползи, подкрепени от доказателства, но те зависят от формата на приложение, дозата, продължителността на употреба и профила на всеки пациент. В последната част ще видим защо суровият чесън, готвеният и отлежалите екстракти не са еквивалентни. Каква е разликата между чай, тинктура, капсули и стандартизирани екстракти? Кой трябва да избягва редовната консумация? И защо едно толкова ценено растение може да взаимодейства с някои от най-често предписваните лекарства? След всички тези изследвания се появява логичният въпрос. Коя е най-ефективната форма за консумация? Отговорът не е толкова прост, колкото изглежда, тъй като химичният състав на чесъна се променя дълбоко в зависимост от начина му на приготвяне. Суровият чесън произвежда най-голямо количество алицин, когато се смачка и остави за няколко минути, докато продължителната топлинна обработка инактивира ензима, отговорен за неговото формиране. За разлика от това, отлежалите екстракти съдържат по-високи концентрации на стабилни съединения, като салилцистеин, поради което много от сърдечно-съдовите изследвания са използвали тази форма,
а не пресен чесън. Разликите продължават и при добавките. Праховете, капсулите, тинктурите и стандартизираните екстракти не са еквивалентни, тъй като всеки метод на обработка променя профила на активните съединения. Именно за това в медицинските изследвания стандартизацията е от съществено значение, тъй като позволява прилагането на едно и също количество активни вещества на всички участници. Също толкова важно е, че чесънът не е лишен от рискове. Консумиран в хранителни количества, той обикновено се понася добре, но големите дози или концентрираните добавки могат да предизвикат киселини, рефлукс, подуване, гадене или храносмилателни раздразнения, особено при хора с стомашно-чревна чувствителност. Устойчивата миризма на дъха и кожата, макар и банална, отразява елиминирането на серните съединения през белите дробове и потните жлези, демонстрирайки колко бързо те достигат до кръвообращението на организма. Най-важното предупреждение обаче засяга лекарствените взаимодействия. Чесънът може да повлияе на агрегацията на тромбоцитите, което означава, че концентрираните добавки трябва да се използват с повишено внимание от хора, лекувани с антикоагуланти или антиагреганти, като варфарин, клопидогрел или високи дози аспирин, тъй като в определени ситуации може да се увеличи рискът от кървене. По същата причина много ръководства препоръчват прекъсване на добавките с чесън около една седмица преди планирана хирургическа интервенция. Внимание е необходимо и при хора, лекувани за хипертония или захарен диабет. Въпреки че хипотензивните и хипогликемичните ефекти, наблюдавани в изследванията, са общо взето умерени, съчетаването с лекарствени терапии може да наложи внимателно проследяване на кръвното налягане и кръвната захар, за да се избегнат прекомерни спадове. По време на бременност и кърмене, обичайната хранителна консумация се счита за безопасна, но употребата на концентрирани добавки не се препоръчва без медицинско предписание, тъй като данните за дългосрочната безопасност са ограничени. Може би най-големият урок, който ни дава чесънът, е, че ефективността на едно растение не зависи само от неговия състав, но и от контекста, в който се използва. Храненето, физическата активност, сънят, провежданите лечения и съществуващите заболявания влияят върху крайния резултат много повече от една единствена храна, консумирана, изолирано. Точно за това изследователите не описват чесъна като универсално лекарство, а като възможен елемент от здравословния начин на живот, чието ефекти са реални, но умерени и зависещи от много фактори. Погледнато общо, чесънът представлява едно от най-завладяващите растения, култивирани от човека. От строителите на пирамидите и лекарите на древна Гърция до модерните лаборатории по молекулярна биология. Същото това растение продължава да привлича интереса на следващите поколения. Не защото е чудодейно, а защото малко храни успяват да съчетаят толкова хармонично историята, ботаниката, биохимията и медицината, базирана на доказателства. Всяка скилитка крие стотици молекули, произведени чрез милиони години еволюция, а науката продължава да открива начина, по който те взаимодействат с човешкия организъм. Може би следващия път, когато смачкате скилитка чесън, преди да я добавите към храната, вече няма да виждате в нея само обикновена съставка, а един от най-добре изследваните природни продукти в света. Растение, което доказва, че най-ценните открития не винаги са грандиозни, а често се намират точно в нашата кухня. И това е може би най-важното заключение. Здравето не се гради чрез чудеса, а чрез прости избори, повтаряни последователно. А чесънът е спечелил своето място в тази история не чрез легенди, а чрез доказателства, трупани в продължение на хиляди години и потвърждавани стъпка по стъпка от съвременните изследвания.